Vai ter um City Cutman? Awesome. Alex Protex, sim. Nesta a pessoa ver who? Toast, na igrata, vira de chef. Isso é não tem onde você deve fazer isso. O bus não. Dos estados puderam se usar, sub modo village life. Dado que o meu novo village teve a chance de ter o sete nesta godina e uma tipa de tal, nesse rubi anoto. Muito. Vete o village life e uma que é ruim. Nessa o bloco eu te tremo dos seus costumes. Logo do bloco e povo, tinha no tugavo os temes chesnuts. Zimnita drag queen to some swojo. Ah, sim, escanto lá desse foot. Taka. Caitlyn é uma tradição. Linha resistente. Drugi de advanced teenager. E não, децата на новите ми вилиджери, за които ви споменах вече. Те родиха първо близнаци, де после едно момиче, което сега е тинейджерка, имат още едно дете момиче. И сега родиха момченце, бебе още. Няма дори косичка. Още. А, да. Например, наскоро аз ги направих щастливи новите ми вилиджери. Сега пак ще ги направя. Сега ще ви покажа какви нови неща има. Например, в фермата има Хелуин неща за първата арена и за втората. За втората има риби и странни неща. Има нови Хелуин фан обжект за първата арена и за втората арена. Така. Има доста готини неща. Новите ми вилиджери, които вече са ми старите, вече са щастливи. И сега, може, ако посъдя повече време, да мина и това ниво. Едно от децата им, по-точно първото момче, което се роди, вече е женено. Докато те са на масата, аз ще ви покажа семейното им дърво. Доста голямо. Моли е мъж сърди барки, затова съм я сложила в втората арена, защото ако е в първата, ще ми е, така да кажем, безполезно.
brincando. Sítio do que o terceiro se reuniu em Skullcrafta? Сега ще ви покажа как изглеждат децата и тинейджерите с костюм. Ето я, например, София. Тя е с костюм. Обувките им се махат, слагат им се едни сиво-черни дрехи и тикви на главата, оформени доста добре. Ето я и Жасмин. Люк се роди преди един час, както виждате. Когато използват тиквата, която е за първата арена от Хелуина, тя дава по една тиква, която може да се направи на Хелуинската ферма. Не е сбрейка на Люди Люк, както вече споменах. И аз исках доста усилено да роди въркулаче, което вече е възможно заради Хелуина, но не стана. Вече можеш да купуваш дрехите, които си искал винаги за твоите вилиджери. Като по-редките, имам две уинтер дрехи за зимата в Storage, обаче няма на кой да ги сложи просто. Ще сложа едната на Брейкън, след като е готова, защото когато и сложа. Първо и бях сложил зимните дрехи, а после и направих и богаташките. И когато ги сложих, заради венчето с цветя, шапката изчезна и сега може пак да я облека, за да я сложа. Не знам защо, но счупените ми неща не могат да се оправят. Ето как се използва тиквата. И така, надявам се този клип да ви е харесал. Благодаря ви за това гледане. До следващия път от мен, Alexis Protex. А вие не забравяйте да се абонирате на видеото, да коментирате и да споделяте със свои приятели моите клипове. Чао!